За всеки един обект в BM21 могат да се зададат стойности за печалба и допълнителни разходи по статии, еднакви за всички анализи, които са вече включени в обекта или ще се добавят. Това става на страница обект във формата на обекта. Кликвам на думичката тук вляво, отваря се страница обект и в дясната част на страницата са настройките, за които говорим. Която настройка искаме да е с постоянно определени стойности, на нея слагаме отметката. Ако искаме процент допълнителни разходи по статии, слагаме тук отметката и въвеждаме само на тези статии, на които искаме да са предварително определени. Примерно на материали може да въведем 8, на труд 90. Цифрите, които въвеждам, са примерни. По същият начин може да се зададе стойност за печалбата или начисленията. Кликвам на тази отметка, въвеждам избраният процент, който ще бъде начислен във всички анализи в обекта, които до този момент са въведени, и ще се включва автоматично и на всички следващи добавени анализи. Въвеждам примерно 10 като процент. Ако искате процентът печалба да бъде начислен само върху стойностите, примерно на материали, оставяте отметката само тук и махате отметката на допълнителните разходи. Така 10% печалба ще се начислят само върху стойност материали, но не и върху допълнителните разходи на материалите. Ако искате да има печалба и върху допълнителните разходи на материалите, тук трябва да има отметка. Ако върху услугите няма да слагате печалба, в последната част на тази настройка махате отметките на цялата колонка услуги. И на двете, и на стойност, и на допълнителни разходи. Когато отидете в проектосметната документация и в някои от анализите влезете да разгледате разходните норми и настройките, ще ви забележите веднага новите стойности. 10 за печалба, 8 за материали, 90 за труд. Дори в момента програмата да ми разреши да пиша, след това тя възстановява стойностите, които са постоянно определени на този етап в програмата. Ако е необходимо да се коригират, във всеки един момент може отново да отидете на страница обект и да ги смените. Щом коригирате стойностите и натиснете бутона Преизчисли, крайната стойност на обекта, която виждаме и тук, освен на страница PSD, ще се актуализира. Ако е необходимо да бъдат различни стойностите, след като вече сте ги въвеждали, е необходимо да бъдат различни стойностите по тези настройки в анализите, е достатъчно да се махне отметката. Това няма да изтрие до този момент въведената информация, но ще разреши да се коригира на ръка. Влизам в този анализ и тук вече мога вместо 90 да кажа 80 и програмата BM21 ще приеме тази корекция. За материалите е важно да се отбележи, че програмата дава възможност, освен 1% допълнителен разход за всички материали в анализа и в обекта, да се въведе и доставно-складови разходи за материалите, които да бъдат различни за всеки ред материал в анализа. Тук имаме само един материал, сега бързичко ще добавя още един, за да изборно хващам, просто да ви покажа. Така, тук в момента процент доставно-складови разходи на алуминиева клема ще въведем 5, а на арматура комплект 10. Тези стойности за процент доставно-складови разход участват в изчисляването на крайната стойност на съответният материал.
И после тези стойности участват съответно в справките за материалите в колона стойност на материали. За разлика от процента допълнителни разходи за материали, които пък са в отделна колона на съответните справки. Не е добра практика да се използват и този процент, но програмата няма да ви забрани. За да улесните вашата работа, ако желаете да използвате само процент допълнителни разходи, които да са еднакви за всичките обекти, може да сложите отметка на ето този първата настройка, така че доставно-сходовите разходи на реда на всеки материал в анализа да стане 0. И тогава, ето сега виждате на този анализ, на материалите все още стоят доставно-сходови разходи различни. Ако вляза в страница обект и сложа тук отметка, това ще нулира доставно-сходовите разходи, които можем да въвеждаме на всеки един материал и ще остави само, ако сме въвели, ще остави само допълнителните разходи, които са общо за всички материали в анализа.